Имам бавен метаболизъм. Не, бе, всъщност май си окей. Сега, какво всъщност е метаболизъм? Всеки човек има основен метаболизъм. Основният метаболизъм е енергията, която тялото ти изразходва, за да живееш. Буквално. Дишане, мислене, храносмилане, движение, абсолютно всичко. Дори когато спиш или си на дивана и гледаш Ергена. Обмената на веществата и всички химически процеси в тялото, чрез които храната се превръща в енергия. Метаболизмът е различен при всеки. Бавният метаболизъм се характеризира с малко храна, малко движение, застоял начин на живот. Докато бързият метаболизъм се характеризира с спорт, добра храна, нисък процент от кожни мазнини. Много малка част от случаите това е до генетика. Метаболизъм е нещо, което може да се манипулира чрез спорт, чрез хранене, чрез движение. Надявам се това видео да ти е било полезно. Казах много пъти думата метаболизъм. Последвай ме, сподели, коментирай, помогни ми да се разрасна и да правя по-добро съдържание.